Здравейте, хора! Аз съм... Защо? Не те харесвам. Забравях уша. Да. Благодаря ви за 21 абоната. Забравих мача да си кажа името. Аз съм Фатен Фокси. Изнете ми, много съм развълнувана, че вече имам 21 абоната. Много ви благодаря за подкрепата. Айде, проработи, че ако не... Защо не ми се получава? Добре. Това ми е новият скин за Свети Валентин. Има си сърчица отзад. Много ми харесва. Добре, да се опитаме ли на Bed Wars? Какво да правим сега? Ще се пробваме на Bed Wars. И той все още е тук. Защо летиш? Това е най-важният въпрос в момента. И си махаш. Добре, какво махаш? Там няма нищо. Така, не си va. Благодаря ви. Благодаря ви за цялата подкрепа. 20... И един абоната. Не кажа, че трябва да чекаме. Не. Добре, ще трябва да изчакаме известно време, хора, така че... ще... Вената отдел 100 000 абоната. Браво, Вена. Той сега стримва. Браво, Вена. Или пък е стримвал. Не знам кога стримва. Дали се още стримва. Отдела 10 000 абоната. Браво, Вена. Това е важното. Елена също прави на живо. Ох, стигате, хора. Елена е много близък приятел на Вената. Ако се чуете кои са тези двамата, Елена се пише Елио. Вената, просто напишете Вената, има Вената Влогс, има Вената, той има 3 канала. Хора, ще издържате течение и като намеря нещо, което да играем на Bed Wars, ще включа клипа отново. Така че за сега, до свидания, адиос, гудбай, чао, чао. И така, хора, навърнахме, защото ми стана скучно, като нямам с кой да си говоря. Нищо не се е случило тук. Ще поиграем малко на Bed Wars, ще се опитам да не ни размажат, защото веднъж благодарение на мен победиха. Но не го снимах това видео, защото не го снимах просто на видео, защото не го бях мислила да снимам. Не мисля, че ще победя, но победих. Защо? Брик. Типис. Стига де. Имаме Чайна, имаме и Фрост, имаме Ти, имаме Крисмас и... Кое? Значи, ще ви преведа. Тухла, защо имаме Тухла? Типис, не знам какво значи. Китай, замръзнало, пират, пиратско нещо, Коледа и чай. Защо имаме храни тук? По-късно смятам да довършим една рисунка, така че по-късно може да не снимам видео. Рисунка се получава за сега много добре, смятам да я добавя просто цялото. 3, 2, хайде, стига да е човек. Гледам. Да, влизаме. Сериозно ли? Само за VIP. Скоро ще можем да влезем в играта, хора. За сега не можем, защото е само за VIP. Много мразя VIP. VIP стига! Глей! Аз просто ще застане тук и няма да ми интересува дали искате да влезете или не. Разкарайте се. Не, но! Буп! Добре. Играта започва след... Кой бърсам? Чакай се тук. Hello!
Hello! Hello! Account locked. Breaking the chat. Окей, започваме за 24 секунди. Няма представа кой отбор съм. То въобще не ми изписа. 6, 5, 4, 3. Аз знам как се играят с Bed Wars. Също е като... къде сме? Кой отбор съм? О, да, мразя тази. Не, защо на мен? Мразя... Ето къде не е било леглото. Овчи купел. Преди въобще нямах представа къде е леглото. Намерих си айрон. Хора, стига! Му! Окей. Добре, отиди си там. Те майче въобще нямат представа какво трябва да правят. Имате ли представа защо се казва Bed Wars или просто ще си седите като охливчета? Добре, да видим сега. Мога да взема... 1, 2, 3, 4. Не мога да влезна, разкарай се. Разкарай се да не започна по-руски. И нямаме повече. Не знам защо, но си измислих просто си измислих този израз, да не те... Ах ти. Да не те почна по-руски ми е като израз, защото... ми харесва. Стига де! Какво те удари? Какво те удари? Искам да знам. О, 2 желязо. Никой ли не гледа какво се случва? Ох, майко, трябва да си пазим... Хора, хайде мръдни! Четири желязо. Значи трябва да си пазим леглото тук. Ако някой не щупи леглото, те ще са виновни, защото те нямат представа какво правят. Едно, това и... Пупудупудуп. Пупудупудуп. Поне този човек знае какво да прави, май. Знаеш ли какво да правиш? Ей! Нямам чувство, че той не знае. Окей, не такъв меч. А купчета да види сега. Още купчета, още много купчета. Много. Many as you can grab, as many as you can grab. На лоша кирка. Добре, целта на тази игра е да си пазим леглото. Ето, зелените вече нямат легло, защото никой не пази. Да не ръшкаме, както казва Вената, да не ръшкаме. Аз следвам съветите на Вената, защото са ми най-полезни. Неговите съвети са да не ръшкаме, въпреки че не съветва никой да не мърдай. Той казва просто, айде да не ръшкаме, за което приемам, защото аз не бих искал да ръшна нещо и да объркам всичко и всичко да се провали, само за дето сме се изложили като петли. Айде. Добре, ще седа тук и ще подскачам. Как да го скоча, бе, момче? 9 минути ми стана видеото. Нямам понятие. Какво да правим? Не можеш да летиш, не ти ли е известно? Имаме 16 минути, докато започва. Ще имам ли? Трябва да го апгрейдна, стига! Човек иска тук да си вземе разни неща. Хора. Айде!
Хайде! Хайде! Да! Имам чувство, че сега мога... Да, мога да го апгрейдна. Стойте. I upgraded our clay spawner. Не мога. Значи зелените нямат нищо. Тяхното легло било счупено вече от един син, гост еди кой си там, дрън да пляс. Брадни, ти въобще не знаеш как се играе това, се мъчи да играеш. Кой прави така? Ние нямахме ли още един? Стигате хора, вие действате ли въобще ли си мързелувате? Аз съм най-същата тук, разкарай се. Не. Кой го апгрейдна? Аз го апгрейднах. Разкарайте се сега, разкарайте се. Апгрейдващия трябва да работи. Едновременно трябва и да пазим и... добре! Как да го скоча, бе, момче? Защо не гледате? Гледай ги! Оттаци се там, аз работя. Леле, мале, какъв екип! Винаги, значи веднъж имаше някакви, които въобще не знаеха как се игра тази игра и само аз действах. Мале. Ще сигурно ще спра видеото скоро и още едно желязо. Защо? Трябва да си рискуваме. Трябват ни няколко злато, за да си апгрейднем металния спонър. Не знам. Гледай с готово. Фука ми се сам с неговото тъпо. И сега отиваме при... Какво взе? Стига къде, човек, къде отида това момиче? Гледай я. Мързъл. Как искам да те бутна. Някой ще се опита да дойде насам. И понеже вие не гледате какво се случва, само аз гледам, ще ме убият и вие ще сте виновни. Известно ли ви е? Този факт, знаете ли го? Разбирате ли от български? Ами хора, тук ще спра видеото и ще направя втора част, така че